Добре дошли на представенето на Agile Enterprise. Ще ви запозная с една компания, притежаваща изключителна серия от продукти и една от най-значимите перспективи за бързо разрастване в света. Бизнесът, за който искам да ви разкажа, е насочен към заетите хора, които имат притеснение от финансово естество, но също и към хората, разполагащи със свободно време, което могат да използват за подобряване на жизненото си равнище. Хората могат да бъдат разпределени основно в три категории. Към първата принадлежат онези, които работят упорито, които всеки месец трябва да измислят нещо, за да си плащат сметките, които всеки път изпадат в стрес при мисълта за вноските по жилищния заем, но които никога не се предават, тъй като са убедени, че рано или късно нещата ще се променят. Във втората категория срещаме хора с добри доходи, но без личен живот. Това са дребни предприемачи, които работят добре, карат хубава кола, имат хубава къща, но буквално нямат време да им се порадват. Работата ги поглъща изцяло и не успяват да се посветят на семейството и на приятелите си. Хората от третата група са с добри доходи и добър живот. Не е ли това мечтата на всички нас? Какъв би бил животът ни, ако не съществуваха притеснения от финансово естество? Представете си възможността да се наслаждавате на всичко прекрасно, да разполагате с повече време, което да посветите на онова, което е важно за вас, да пътувате когато пожелаете, да се преместите да живеете на някое по-добро място, да можете да прекарвате повече време със семейството и със скъпите ви същества. Как бихте се чувствали, ако можехте автоматично да си докарвате доходи, работейки само 5-10 часа седмично и да попаднете в третата категория, без при това да изоставяте основната си професия? Компанията, която ви показваме сега, е една развиваща се компания от мрежовия маркетинг на име Agile Enterprise. Компаниите от мрежовия маркетинг фактурират 100 милиарда долара годишно и работят в повече от 100 страни в света. Те се подразделят на 4 основни категории. Към първата принадлежат утвърдените вече гиганти. Това са големите компании, присъстващи на пазара от дълго време. В настоящия момент те нямат големи перспективи за растеж, тъй като вече са достигнали критичния размер. Хората, постигнали големи печалби в тези компании от мрежовия маркетинг, са започнали дейност преди много години, когато компаниите все още са били в период на развитие. Сега възможността за растеж е ограничена. Във втората група срещаме класическите шашми на онези, които спекулират с лековерието на хората от рода на чудотворни хапчета, лотарии, финансови игрички. Всички тези мошенничества се характеризират с твърде краткия си живот. Третата категория включва всички компании с малък и бавен растеж. При тях трябва да се продава, да се продава, да се продава, да се телефонира постоянно на хората, да се настоява да закупят продукта. Четвъртата категория е тази на развиващите се компании от мрежовия маркетинг. Подобни компании се появяват веднъж на всеки 5-6 години и имат перспектива да станат като големите групировки от първа категория. Ако се присъедините към такива компании от мрежовия маркетинг, когато са в началото на техния показателен растеж, не можете да си представите какво финансово удовлетворение ще ви донесе това. А в настоящия момент няма да намерите друга компания, която да ви предложи възможност, сравнима с тази на Agile Enterprise. Компанията Agile е създадена през октомври 2004 година, а от ноември 2005 година излиза на световния пазар и присъства вече в 56 страни. Още първата година тя фактурира 100 милиона долара. Още при създаването си компанията е лансирана едновременно в 12 страни. Това никога не се е случвало в историята на мрежовия маркетинг. За да постигне успех една компания, занимаваща се с мрежови маркетинг, тя се нуждае от солиден финансов гръб, перспектива за бъдещ растеж и иновативен продукт. Ако направим анализ на компаниите, постигнали значителен успех в миналото, ще забележим, че те са създали продукти, променящи системата за разпространение. Например, през 1998 година, производството на разтвори за дезинфекция на устата в цял свят бе замряло. После, през 1999 година, бяха изобретени зъбните ленти, които се поставят в устата и изпълняват същата функция като разтворите, но са много по-удобни за пренасяне. Тоест, принципът е един и същ, но системата за разпространение е различна. Бяхме свидетели на показателното разпространение на тези ленти, превърнало се в най-големи успех в историята на продажбите. Друг пример е музиката. В началото е имало винилови плочи, заместени в последствие от касетите, компакт-дисковете и накрая от MP3-ките.
Музиката си остава същата, но се сменя системата за разпространение. В нашето общество има една огромна индустрия, която само чака подобна революция. Това е индустрия, фактурираща 80 милиарда долара годишно, пазарът на хранителните добавки. Защо е толкова развита тя? Защото хората знаят, че това, което ядат, не им осигурява необходимата питателна стойност. Пържените картофи, тортите, поничките не са истинска храна. Те дават много калории, но малко питателна сила. Дълбоко замразените продукти са удобни, защото могат да се стоплят набързо в микровълновата фурна. Но това не означава, че те осигуряват на организма необходимата храна. По същия начин и заведенията за бързо хранене продават храна, която не е истинска храна. В резултат на всичко това, нашето поколение се превръща в най-затластялото и същевременно най-зле хранещото се в историята на човечеството. В този момент много хора решават да приемат добавки, за да преодолеят хранителния недостиг. Повечето от тези добавки са под формата на хапчета, но те имат някои неудобства, трудни за поглъщане, с лош вкус, създават стомашни проблеми. Преди всичко, обаче са трудни за поглъщане. И така, в крайна сметка, хората не ги вземат. Едно изследване показва, че над 90% от закупените хапчета никога не се приемат. Хората започват с доброто намерение да ги вземат, но тъй като не им се харесват, след известно време ги изоставят. Компанията Agile създаде иновативна система за разпространение на тази огромна индустрия на добавките. Създаде технологията Gel Suspensia, едно невероятно научно откритие. Тя взе всички най-добри съставки, намиращи се по-рано в хапчетата, и ги вложи под формата на гел и смени системата за разпространение, с течна форма, притежаваща добър вкус. Резултатът е една нова категория уникални продукти, съставляващи огромен дял от пазара. Витамини и минерали. Agile притежава продукт наречен Мин, който ви доставя витамините и минералите, от които имате нужда. Антиоксиданти. Лекарите ни казват, че всеки ден трябва да изяждаме поне 5 порции плодове и зеленчуци. Истината е, че не ядем достатъчно плодове, макар да знаем, че би следвало да го правим. Agile има продукт с отличен вкус на име Exo, равняващ се на тези 5 порции плодове и зеленчуци. Укрепване на имунната защита. Agile има продукт на име Уми с активна съставка Фукуидан. Потърсете в интернет и ще откриете какво невероятно значение има този компонент и колко е полезен. Регулиране на теглото. Agile предлага Fit. Този продукт помага на хората да ядат по-малко и да изгарят повече мазнини. Колко хора познавате, които искат да свалят някой друг килограм? Agile Pro съдържа 8-те основни аминокиселини. Отличен източник на леуцин, намалява мастната маса и е прекрасна закуска. Енергия и жизнеспособност. Енергийните продукти и напитки са част от един непрекъснато развиващ се пазар. Agile има продукт, наречен OM, който дава физическа и умствена сила и не съдържа вредните компоненти, присъстващи по-настоящен в други продукти на пазара. Колко хора познавате, които искат да притежават повече енергия? Милиони хора по света страдат от травматични ставни болки. Agile има продукт наречен Flex, който единственият съдържащ MSM, глюкозамин, целадрин, хондроитин, който помага на хората да се чувстват здрави и облегчени. Ако познавате някой с тези проблеми, дайте му да опита Flex. За енергия и предпазване на сърцето, Agile предлага Heart, продукт, който поддържа нивата на холестерола и подобрява благосъстоянието и качеството на живот на твоето сърце. Калций и магнезий. Хиляди са хората, които имат нужда да включат калция и магнезия в своята храна, комбинирано с витамин D3, витамин K2, витамин C и други минерали. Това е един много търсен продукт. Agile Body. Технологията Gel Suspensia ни позволява да разполагаме с революционна козметика, подхранваща и защитаваща кожата ни. Има още много продукти на пазара, които могат да бъдат направени под формата на гел. Можете ли да си изградите представа за възможностите за растеж на Agile? Това буквално е един необятен пазар. Помислете си само, че с тази революционна технология компанията Agile би могла да удвои огромния пазар от 80 милиарда долара. Какво би станало, ако 10% от хората, употребяващи хапчета, се преориентират към Agile, или ако хора, които никога през живота си не са приемали хапчета, започнат да използват продуктите на Agile. След като вече сте се убедили, че продуктите Agile ще заемат върховна позиция на пазара, нека да разгледаме бизнес модела на Agile. Какво трябва да се прави, след като сме се включили вече в него? Как работи този модел?
Отговорът на всичко това е много прост. Веднъж присъединили се към компанията Agile, използваме продуктите и за наше собствено благоденствие, като извличаме от това изключителна полза. В една кутия има 30 броя пакетчета гел. Средната цена за кутия е около 56 евро. Едно семейство консумира от 2 до 4 кутии продукти на месец. А ето следващият въпрос. Мислите ли, че можете да споделите бизнеса на Agile с други хора, след като вече разполагате с тези чудесни продукти? Отговорът отново е положителен. Единственото нещо, което трябва да кажете на вашите приятели и познати, е следното. Вижте, аз се присъединих към тази голяма компания, създала невероятни продукти и бих искал да споделя бизнеса си с вас. Би ми било приятно, ако вие станете част от този бизнес. Алтернативите пред вас са три. Или проявявате любопитство към бизнеса на Agile и искате да научите повече за него, или не сте заинтересовани от бизнеса, но искате да изпробвате продуктите и да станете потребители. Или пък не сте заинтересовани нито от бизнеса, нито от продуктите. Първи, втори, трети. Всеки от тези отговори е добър, няма проблеми. Не бива да насилваме никого. Изгледайте това DVD, прослушайте CD-то, хвърлете един поглед на сайта, прегледайте списанието на Agile, посетете мероприятията, които ще бъдат организирани и след това ще се убедите във възможностите или пък не. Ще ви дадем пример с Ерик Уори, два пъти диамантен директор на Agile. Когато през 2005 година започнал дейност, лично той представил на Agile 40 души. Тези 40 души започнали да потребяват продуктите, генерирайки потребление от около 160 кутии на месец, след което те също навлезли в бизнеса. Тези 40 души станали 400, генерирайки потребление от около 1600 кутии на месец. И те също започнали бизнеса с Agile. 400-те станали 1000. Днес Ерик има зад себе си повече от 10 000 души, които всеки месец получават вкъщи продуктите, генерирайки потребление между 30 и 40 000 кутии на месец. И всичко това по твърде прост и забавен начин. Когато членовете представят на Agile някой, който започва да потребява продуктите и стане персонален или бизнес клиент, те получават намаление за бързо начало. Най-интересният аспект е създаването на един пазар с постоянен и непрекъснат растеж, който е в състояние да генерира огромни приходи. След като поговорихме за продуктите, сега да видим как функционира компенсационният план. При всяка дейност има една първоначална цена, която трябва да бъде поета, както и месечни разходи. С Agile единственото, което трябва да направи човек, е да поддържа бизнеса и квалификацията си във всички аспекти на компенсационният план. Тоест да закупува поне една кутия месечно, а бизнес клиентите по две. Компанията Agile разполага с програма за самоизпращане, чрез която може да се избере кой продукт да бъде закупен и получен директно на домашния адрес. По този начин вие не губите месечната си квалификация. Това е всичко. Използвате продукта и споделяте бизнеса с други хора. Когато започнете бизнес, имате две възможности. Първата е да бъдете клиент-откривател с персонален пакет. Струва около 250 евро и в него са включени 4 кутии продукти по ваш избор. Това е добре най-вече за хората, които искат да станат потребители, продавачи на дребно като терапевти, масажисти, хора от сферата на хранителните добавки и спорта. Втората възможност е да се влезе като клиент-откривател с пълен бизнес пакет. Цената е около 1000 евро и включва 16 кутии с продукти по ваш избор. Подходящ е най-вече за онези, които искат да развиват широкомащабен бизнес и са готови да посветят на тази дейност 10 часа седмично. Най-често задаваният въпрос е защо са нужни различни комплекти с продукти. Отговорите са два. Първо, защото са необходими мостри, които да се предлагат на хората, тъй като всички първо искат да пробват продукта. Второто съображение е още по-важно. Ако, например, си станал член и си инвестирал 1000 евро за бизнес пакет, пратката ще пристигне след около 7 дни и в това време няма да имаш продукти, които да предложиш за тест. Твоят попечител, който е бизнес клиент, разполага с продукти, които може да ти даде назаем и които ти ще му върнеш веднага, щом пристигне твоят комплект. Не бива да се изпуска моментът и да се губи време, след като се започне веднъж дейност. Има различни начини за печалба чрез компенсационния план. Ще ви демонстрираме 4 от тях, за останалите ви моля да направите справка с маркетинговия план. Първият елемент е печалбата от продажба на продукта.
Тук имате две възможности. Можете да закупите продукта и да го продавате на клиентите или да впишете дадено лице като предпочитан клиент и да му позволите той да поръчва директно от компанията, която ще плати комисионата на вас. Вторият елемент се нарича намаление бонус за бързо начало. Това намаление се получава веднага, щом представим някой клиент и той реши да се присъедини към компанията Agile. Ако той се включи на ниво персонален клиент, вие ще получите 28 евро, което е процент за комплектите продукти, продадени от Agile на вашия новозаписан. Ако се включи като бизнес клиент, ще получите 160 евро. И в този случай Agile ще ви изплати процент за кутиите, продадени на новия бизнес клиент. От юни 2005 година насам, Ерик лично е представил на Agile 40 нови клиенти. 36 от тези 40 са влезли като бизнес клиенти с пълен набор продукти, което означава 5760 евро намаление бонус. И няма ограничение за броя на лицата, които можете да представите на Agile. Третият елемент са комисионите за обем на групата. Всеки, който се включи в компанията Agile, има възможност да създаде два бизнес центъра. След като сте въвели двама души в бизнес център 1 и 2, всеки следващ човек, когото въведете, ще попадне под номер 1 или 2. Ваше задължение е да разпределите хората в първа или втора група. В края на месеца компанията изчислява всички генерирани в двете групи комисионни. В едната група те ще са повече, в другата по-малко. Ще получите 10% от целия генериран обем в по-малката група. Можете да печелите до 25 000 долара месечно от комисионните за обем на групата. Съществува система и за уторяване на комисионните до 75 000 долара, но ще ви обясним на по-късен етап. Бонус за ниво. Със сигурност това е най-интересното. Вече казахме, че няма ограничение за броя на лицата, които можете да въведете. При третия бонус, хората се разпределяха в две групи. Тук обаче хората, които вие въвеждате, са директно обвързани с вас. Всички те са във вашето първо ниво. И когато те спечелят 10% на комисионна за обем на групата в по-малката колона, вие ще получите от Agile по този бонус от 10 до 50% и така всеки месец през цялата им кариера. Сега с няколко примера ще ви обясним как става това. Ако въведете някого и той печели 1000 долара комисионна месечно, вие може да печелите 500 долара месечно. Ако са 5000 долара месечно, ще печелите 2500 долара месечно. Ако са 10 000 долара месечно, ще печелите 5000 долара месечно. Можете ли да си го представите? И това е само началото. Бонусът за ниво се изплаща чак до седмо поколение. Това означава, че хората, които вие директно сте въвели, представляват вашето първо поколение. Ако те попечителстват някого, това ще е тяхното първо поколение, а за вас второ. Както вече казахме, 40-те души, които Ерик е представил, са станали 400. Те са неговото второ поколение. Ще печелите 7% от второто поколение, 7% от третото, 7% от четвъртото, 7% от петото, 7% от шестото и 7% от седмото. И като видите какви са печалбите от седмото поколение, ще останете поразени и веднага ще разберете как са били определени процентите. След като разбра изключителната ефикасност на компенсационния план, сега Ерик може да свидетелства, че през следващите 5 години ще печели повече от седмото поколение, отколкото от всички останали заедно. Наистина е поразително. В заключение ще кажем, че компенсационният план на Agile е прост и изключително изгоден. Хората могат да печелят добре още от начало и да си създадат значителен доход, който постъпва автоматично при това работейки на непълно работно време. За онези, които действително повярват в този феномен, предлаганите възможности са наистина огромни. Говорим за числа с 6 нули отзад. Спонтанно възниква въпросът. Какъв вид подкрепа предлага компанията Agile? Agile е изградила изключително ефективна система за подкрепа. Полагат се грижи за операциите, технологията, съхраняването на склад, експедицията, регламента, разработката на нови продукти, разпространението на нови международни пазари и счетоводството. Това, което трябва да направите, е да представяте на други хора тази невероятна възможност и да им помагате да правят същото. Накарайте ги да гледат това DVD, да разгледат сайта в интернет, да чуят CD-то,
нито, участвайте във видеоконференциите на живо по интернет, поканете ги на организираните мероприятия, привлечете хора, които се занимават с други дейности. Не е трудно. В заключение ще кажа, че най-важно е да се улучи момента. Настоящото състояние на Agile е възможно най-доброто. Достатъчно е човек да види всичко, което Agile успя да постигне в световен план, за да си даде сметка за мащабността на явлението в период, когато компанията все още е в процес на развитие. Agile има водеща роля в предлаганите продукти, в компенсационния план, също така има възможностите да отговори на нуждите на световния пазар. Единственото, от което Agile се нуждае, е да открие нови лидери. Имате ли представа колко милиони хора в света само чакат шанс да подобрят кариерата и финансовото си състояние? Потенциално казано всички. Имате късмет, че се намирате в точния момент, на точното място, което се случва доста рядко. Искам да ви благодаря за времето, което ни посветихте. Благодаря и до скоро!